Уважаеми зрители, едва ли сте чули за някои странни правила в Европейския съюз? Като например, че кривите банани са забранени. Или пък фермерите нямат право да карат трактори, което е доста странно, между другото. Или пък свинопроизводителите трябва да забавляват прасетата с играчки. Истина са тези неща или са просто един мит? Ще питам едни млади хора, които вероятно знаят отговора. Въпреки ще се очуда дали го знаят, защото се занимават с тази материя в училище или в университета, където са. Те са студенти със специалност европеистика в Софийския университет и няколко дни след изборите с тях ще говорим за Обединена Европа. Така че казвам добре дошли на Антония Дикова, Деница Стилян Иванова и Цветомир Братоев. Така че добре дошли, благодаря, че дойдохте. Сега първият ми въпрос е да почнем малко познавателно. Каква е тази специалност европеистика? Какво се учи там? Тони? Ами ние всъщност учим всичко почти. От всичко имам предвид икономика, право, история, медии дори включително. И въобще ни специалността дава една доста добра представа за социалния живот, ако мога така да кажа. И какво е прави европеистика? Какво го прави част от Европейския съюз, това, което учите? Ами прави го това, че нашата специалност, учим специфично за Европейския съюз, за структурата, действието на институциите, европейско право, което се учи малко повече от, примерно, в юридическия факултет. Значи фокуса до голяма степен е това, което ще се случва за бъдеще в нашата част от континента. Това, да, и за бъдеще, и историята на европейската интеграция. Добре, гласувахте на тия избори и защо беше толкова важно да гласуваме, Дени? Да, аз мисля, че няма човек от нашия курс или въобще който изучава нашата специалност да не гласува, защото това са много важни избори. Значи вие сте тия 30% не гласуваха. Да. Може да се каже. Едва ли. Надяваме се по-скоро. Сигурно има един друг процент. Добре, кажи ни защо бяха толкова важни. Защото, 70% от българското законодателство е синхронизиране с европейското право. Това, което просто идва оттам и нашето народно събрание се явява като един вторичен орган, който просто одобрява и синхронизира нашето законодателство. Тези 17 български представители в Европейския парламент просто имат много голяма задача. Те трябва да отстояват нашия интерес, защото все пак малка България на фона на Германия, Франция, Великобритания, просто трябва да защитават нашия интерес, защото сме малки и някой трябва да го отстоява. И затова тези избори бяха не по-малко важни от едни национални избори. И последствие 5 дни или 6-5 дни всъщност след това виждаме какво се случва и в държавата и на национално ниво. И какъв отзвук има от тези избори и в национален план. Значи казваш, че България загуби от това, че 60 и кусор процента не отидоха да гласуват. Значи по принцип за държавите от Източна Европа това си е нормална избирателна активност. Ние около 40%. Не сме някакво изключение. Не, тук не сме изключени. Добре, Цецо, кампанията преди изборите въобще не се говореше за Европа. Мислите, че българите въобще знаят какво е Европарламент? Това беше една кампания, която предимно искаше да се пребориме за повече гласове в идващите парламентарни избори. Да. Това ли беше? За жалост, не само в България така, поне според мен. Националните въпроси доминираха и в повечето кампании в другите държави, особено в Франция, в Великобритания, в Германия също, но хората изобщо в Европейския съюз, много малко част от тях знаят правата си, знаят какво представлява Европейския парламент и знаят изобщо много малко по какъв начин Европейския съюз като цяло влияе върху живота им. И тук отново не сме изключение от правилото, а се вписваме точно в рамките, че повечето хора, за жалост или не, всъщност нямат идея за какво става въпрос. Да, оттам идва един от големите проблеми, непознаването на Европейския съюз. И оттам просто се появяват... Това са последствията, просто ги наблюдаваме. Добре, липсата на тази промяна на мисленето, за да разбереме, че ние сме част от един по-голям съюз. Откъде е този проблем? Съюза не е достатъчно добре комуникира с отделните нации или отделните нации вътре
не могат да излезат извън техния менталитет. Виж, от Искаро Пол, нали, дълбоко няма. Нали, това е нашия свят, ние си живеем в него. Аз бих казала и двете. Според мен е по-скоро второто, защото хората някак си, понеже Европейския съюз не е примерно федерация, както е в САЩ. И хората сякаш мислят, че това е просто една част, от която ние сме. Примерно един много голям пазар, на който, ако аз съм бизнесмен, мога да отида и да си продавам продукцията. Но до тук това няма никакво значение за моят живот. Но според мен тук грешат, защото всъщност не е така. И точно тази представа и убеждение, че Европейския съюз по никакъв начин не влияе по друг начин на живота. Ама тя Дени каза, че влияе страшно много. Че... Да, влияе, но те не си дават сметка. Просто защото те, мислейки, че не влияе, просто дори не се опитват да се интересуват какво всъщност се случва там и как действат институциите въобще. Да, но аз съм съгласна, но само да допълня, че има и една, в последните няколко години, една отдалеченост от европейските институции, от гражданите. И тази отдалеченост точно е ключа към баракта, така да, да се каже. Нали, при условие, че имат толкова далече, просто няма как да се разбере. А пък да не говорим и това, което и Цецо каза, че и самата наша предизборна кампания. Те се обещаваха високи заплати, здравна политика, неща, които не съществува в Европейския съюз. Нямат нищо общо. Да. Просто на средностатистическия българин просто не му казах. Ти трябва да гласуваш за това и това и това. Европейски съюз е това и това и това. Той просто не разбира, не го знае. Да. И не гласува. Добре, и не гласува. Цецо, ти не мислиш ли, че много от българици казват, какво толкова може да направи за България един евродепутат от нашите 17 евродепутати? И какво може да направи за България един такъв евродепутат? Български евродепутат. Трябва да бъдем честни, той в собствени парламент един евродепутат трудно може да направи някаква промяна и повечето хора не ги интересува нищо, освен ако не ги засяга директно в техния живот, няма някаква пряка връзка с него. И особено в България, Европейския съюз сега е най-вече като фондове, от които могат да се вземат пари. За съжаление, даже не успяваме да ги освоим, ама това е друг въпрос. Да. И като добавим и членския внос. Да. И се представят само тази страна в България, поне от нещата, които аз съм гледал и съм наблюдавал, се представя от тази страна, че Европа е един огромен фонд, от който, ако си измислиш достатъчно добре по някакъв начин да си вземеш парите, ще ги дадат и не е нужда да ги връщаш. Ама това е жалко, не е ли жалко? Това е много тъжно. Това не е тъжно. То така се представя. Другото, което е в по-новите... От кого така се представя? Мисля, че въпросът си ясен отговор. Но ето, сега ще ви отговоря по друг начин. Да кажем, че има, нали, сегашното управляващо правителство, не е в момента, което управлява, но правителството, което управлява на този съответен етап, нали, това не е само в България, не сме измислили всичко най-лошо тук, но това правителство, просто особено в по-новите държави членки, прокарва си собствените политики, като казва. Те от Европейския съюз ни казаха ние да направим така. И това е един от проблемите. Ние заставаме зад гърба. Те са лошите, но ние по договор трябва да направим така. А всъщност се получава нещо съвсем различно. Ясно. Добре, сега битката е голяма в Европа между евроскептици и еврооптимисти. Вие от кои сте? Аз съм оптимист. Оптимист? Да. Защо? Така накратко да ми кажеш. Накрат... Вярвате ли, че Европейския съюз има бъдеще и как си го представяте? Факт. Според мен е, че има бъдеще. Може би, дори не, може би е много вероятно да не е в същата форма, в която е в момента, защото има... се показва, че има проблеми в Европейския съюз, което е напълно редно. Нито една политическа система не е перфектна. Но това, което е държава Европейския съюз от сега, от всичките му години, което сме учили, е, че точно когато се появява някакъв основен, съществен проблем, то самия съюз еволюира и не стои на едно място, а винаги се променя по... Може би не е възможно най-добре начин. Значи предизвикателствата му влияят добре. Да, определено. Както би трябвало да бъде навсякъде. И дори на всеки човек, всяко едно предизвикателство, именно за това, че ако не можеш да се спреш едно предизвикателство, ти не можеш да се развиваш. Реално. Предизвикателствата са за да се развива човек. Добре, ако аз кажа следното, Съединените щати, в сравнение с Европейския съюз,
Съединените щати са изградени един съюз, който е изграден на еднаква култура, на еднакъв език, ценности, вяра, ако щеш. И Европейския съюз не е ли само икономически съюз? И ако в един момент икономиката започне да подава, както става в момента, ще отрая ли, като се разклати икономиката този съюз? Такава аналогия бихте ли приели, първо да ви питам, между двете, през океана и от тази страна? Да, разбира се, структурата е подобна, но има една друга разлика. Само икономически съюз ли е Европейския съюз? В началото, в зародиша си до някъде. Вече не е само. Оцеляване. Значи, противодействие на другите съюзи. Има нещо друго и вие сам го казахте. В Щатите е един език, докато тук една са... Една култура. 28 различни национални държави членки, различни езици, култури, колкото и нали, да има сходни така, традиции, пак са различни. Тук вече опира до егоизма на националната държава, това няма как да се преодолее. Много трудно се преодолява. Абсолютно. Някакси. Всеки си дърпа към него. Добре, и това води към следващия въпрос. Бъдещето на Европейския съюз повече към централизирано, бъдеще ли да бъде федерално или с отделните националности с по-голяма тяхна свобода и автономност? Коя е правилната дума, Тони, да си каже? Мисля, че правилно го казахте. Аз лично, ако трябва да отговоря на този въпрос, аз много харесвам теорията за националните държави. Съюз на национални държави. Ние имаме ли друг избор, между другото? Като визирахме Америка как е тръгнала, Съединените щати и Европа. Ами всъщност това е един от най-големите спорове. Доста отдавна се... И в момента е на дневен ред. Да, постоянно е на дневен ред. Европа дали да е по-централизирана или по-малко централизирана, или да има Европа на две скорости, Европа да... някои държави да бъдат по-близки, други да бъдат по-далече, на кой както му харесва. Но според мен доста трудно бихме могли да станем федерация. Просто защото Европа според мен е един горд континент, който всяка държава, всяка частичка просто има история в нея. И е много трудно да се каже, че тази частичка вече е част от едно, което е цяло и сякаш да се загуби, сякаш за мен... Добре, говорихме за егоизъм, говорихме за гордост. Добре, как ще се превъзмогне това усещане, че богатите държави са тези, които дърпат съюза, и по-бедните държави, като визираме тук и Гърция, включително това Румъния. И Португалия, Румъния, или Португалия, да не ги оплашваме много, но нали, какво означава това? Означава ли, че този съюз в един момент трябва да се трансформира дълбоко отвътре, за да може да преодолее това усещане? Богатите цял живот се грижат за бедните и това създава менталитета почти комунистическия. Държавата ще си промисли и ставаме една социална Европа. Социалистическа Европа. Цецо, ти какво ще кажеш за това? Това, което на мен лично като мнение мога да кажа, е, че ако мога да използвам един термин, който учихме от правото на Европейския съюз, който ми казах в началото, е, че правистите си имат един много специфичен термин за Европейския съюз и това е нещо като нищо друго. Sui generis. Да. И в този смисъл много трудно може да се намери някаква точна, правилна и единствена посока, в която може да тръгне съюза и коя ще е вярната, коя ще е грешна. Изобщо дали може да се нарекат верни или грешни посоки, по които тръгва. И това, че винаги ще има по-богати държави, винаги ще има и по-бедни държави. Това е трудно, не мисля, че може да се преодолее по някакъв начин. Винаги някои държави ще са по-напред от другите. Колкото е и тъжно да звучи, кофти, ако дори да го кажем, не може да бъде преодолено. Винаги ще има някои, които са по-добре от другите. И понеже в Европейски съюз една от основните му ценности е солидарността, не мисля, че може да се определи като нещо отрицателно това, че по-богатите държави биха оказвали помощ на по-бедните. Да, да, ама то проблема не е в по-бедните, а в по-богатите. И това се случва... Защо казваш това? Еми, защото по-богатите държави... Може да вземем примери на национално ниво. Каталуния, в Испания. Да.
иска да се отцепва. Иска да вървят напред. А, искаш да кажеш, че богатите са тези, които не искат да проявят тяхната солидарност. Това ли казваш? Е, не го казвам толкова рязко, но да приемам, че изводът е подобен, нали? Просто проблема е, че вече има твърде много държави, които са по-изостанали, отколкото тези, които са напреднали. И тези, които са напреднали, няма как да напредват, ако постоянно се опитват да помагат на останалите държави да вървят напред. То оттам идва и проблема с евроскептицизма, защото той е в по-старите държави членки. Точно там върви и този проблем с реформа. И те си казват, докъде ще докараме? Ако винаги трябва да всяка дупка ние да запълваме, която отвори в Съюза. Това ли? Защото в самото начало членките са били еднакви. Тоест не еднакви, но са били малко 50-50. Тоест едната половина са били по-богати, другата са били по-бедни. Някакси не се е усещал, примерно, да. Да. И не се е усещал чак толкова тежестта, но когато стават вече повече и повече и повече, и някакси е доста по-трудно да компенсираш разликата. Да, където идваме до въпроса, че не трябва да има повече разширяване на Европейския съюз, ако иска Всъщност, това е един спор. Значи, какво казваме на турците? Твърде малко от Турция в Европа, съжалявам, вие сте... Не само и Сърбия, и Македония. Да. Ние много ще загубим от това. Добре, това е интересна тема и тема на друг разговор. Един вид вас ви приеха, а сега ви казвате не на нас, кой ви прави по-различен, но разбирам какво искаш да кажеш. Добре, ценности да поговорим малко и да идеме към края на това интервю. Вярвате ли, че Евросъюза има бъдеще? Естествено, ние го коментирахме това, във вашите очи има. Кои европейски ценности ви харесват и кои смятате, че не работят? Сега накратко само, че дали теб да те питам, Цецо? Както казах, най-важната ценност на европейска солидарността, която е нещо, което работи и трябва да продължава да работи, трябва да продължава да стои в основата на Европейска съюз. Но... Кое не харесваме? И смятаме, че не работи. Той да го харесваме, не го харесваме. Самата структура има нужда от реформа. И сега е въпросът много голям дебат. Хелмут Шмидт каза преди няколко дни, че трябва да има въстание от Европейския парламент срещу Европейската комисия, която се състои от 28 еврокомисари и хиляди бюрократи. Просто трябва да има реформа в самата структура на Европейския съюз. Оттам нататък тези неща, ценности, които ги говорим, за ценности са просто един див популизъм, нали, с нищо повече не се различава. И въпреки това една ценност искам да коментирам. Например, прекалената толерантност към еднополовите бракове. Има ли някой от вас тук мнение по този въпрос? Прекалената толерантност, еднополови бракове? Аз лично не съм много толерантна. Извинявам се на някой, който бих обидила, но аз лично не съм толерантна и към това нещо толкова да е демонстративно и да се налага по този начин. И честно казано, не бих била щастлива, ако на европейско ниво наложат браковете да бъдат, еднополовите бракове да бъдат признати във всички държави членки. Да. Друго мнение по този въпрос? Ами, мисля, че цитата, ако не се лъжа, беше на папа Франциск, настоящия, ако не се лъжа, по спомен, не е точно. Мисля, че беше казал, ако двама души наистина се обичат, то не мисля, че Господ би им забранил тяхната любов. И в този смисъл на думата, важно е всеки да прави това, което го прави щастлив. Стига по някакъв начин да не се налага на другите и да не пречи на другите. Това са и двете тези. Едната е как да дефинираме нещо и до кога ще го дефинираме с вод. И ние ще гласуваме, ако повече хора гласуват, това е истината. И другото да погледнем по-надълбоко и да видим има ли ценности, които са по-големи от нашия вод. Имам предвид, речем, ако се върнем към християнски ценности или други, кажем, добре, не е въпроса ние винаги какво мислиме на момента и че болшинството да гласуваме и дай да приемеме, че имаме основа, която е на определени ценности, от които ще изходим. Ама това е друг въпрос. Питам последния въпрос. Ако новите ни евродепутати ви поискат някакъв съвет, какво бихте им казали? Да си опичат акъла. Какво? Да си опичат акъла. Да си опичат акъла. Дени? Абсолютно.
Аз мисля, че вече го казах. Просто националният интерес е нещо, което трябва да се защитава и да не ставаме свидетели на неща, които наблюдавахме преди няколко седмици, изгласувания по повод липсата на напредък в България и доклада. И видяхме как се гласува там и по други теми. Добре, Тони, какво би казал нашите евродепутати? Бих им казала или бих им пожелала по-скоро да бъдат мъдри и да мислят наистина за България, когато са там, защото това е мястото, на което нашия глас като избиратели може да се чуе. Много ви благодаря, че бяхме заедно. Уважаеми зрители, това бяха студентите по европеистика Тони, Деница и Цветомир. Не знам за вас, но след разговор с тях, на мен ми става много по-европейско и се чува дали следващия път да не направим предаването на 24 езика, които се говорят в Европейския съюз, но кой знае колко дълго ще бъде това. Така че довиждане, до скоро и не пропускайте следващия ни гост. Сега ще видите кой е. Очаквайте следващото издаване на Роговите. Благодаря ви, че бяхте с нас.